Как се реагира? Как се реагира? Ого, гадна встал! Опа, опа, опа! Дай го на Вики, дай го на Пепко. Какво ще даде? Сте живи, здраве, ама здраве! Здраве. Виждаш, мама ти отвори подаръка и гледа. Чакай да се снима. Здраве! Али, иди при Айде, мама, здраве, виж, мама, виж. Мама ти отвори своята играчка. Виж, виж. Айде с дядо Коледа. Ела, Алекс, ела, дядо. Ела. Що? Срам ли се? Здраве. А то като нас котка Виж само всички отиваме до дядо Коледа, само ти не отиваш. Ела, бе, Викторе. Али, иди, Сашо, моля да съм на дете. Али, добре, дай тогава на Пепи куклата. Той ти да спиш, бе. Дай му това. Пепи? Тя го това е. Да. Я ви само какво има тук. Чакай! И аз да ми Остави се сама. Айде ти се дядо Коледа ти. Ето го това. Той сега, с 2 секунди ще му мине мерака. Сега Петър ще го даде. Малко. Чакай това да го види. Дай го малкия тук. Ела, бе, Пепи. Така добре ли е там? Надолу. Няма да стане. Стане. Аз съм той камън, ще ти да взема. Хващаме ли се? Да. Айде, снимка семейна. Всичките ли? Айде групата. Идвай, идвай. Айде, айде. Айде, бръмбър. Айде. Тук ще... Виж. Там където. Ай с дядо Коледа сега ще правим снимка, само... Ела, бе, да нагледа техниката е. Няма снимка. Ела, бе. Виж там къде е снимка. Няма, мама е тук спокойно. Много си червен, бе. Трябва да си справите по-нагоре. Ина, да. Хващаме от масата. Лекнала. Няма как. Айде, снимка. Пепи. Ела, Пепи, айде, Пепи. Пепи. Айде всички да снимка. Айде. Ела тук, бе. Айде, бързо. Айде, тъй си. Зеле. Това е игра. Едно, две, три, снима. Добро го няма. Ани не се вижда. Ани. Шапката ли ми е голема? Айде, пак. А. Ани. Охо-хо.